Заедно в добро и в зло да сме, заедно в здраве и болест, заедно в богатство и бедност, докато смъртта ни раздели. Стъпяй, пристъпяй, булчице, назад не поглеждай, слънчице, да не разплачеш майка и баща и по-малка сестрица. Защото, любима, за теб давам сърцето, в теб е влюбено жестоко момчето. Защото, любима, за теб давам сърцето, обещавам да е само за теб заето. Защото, любима, за теб давам сърцето, в теб е влюбено жестоко момчето. Защото, любима, за теб давам сърцето, обещавам да е само за теб заето. Заедно в добро и в зло да сме, заедно в здраве и болест, заедно в богатство и бедност, докато смъртта ни раздели. Стъпе, пристъпяй, булчице, назад не поглеждай, слънчице, да не разплачеш майка и баща и по-малка сестрица. Защото, любима, за теб давам сърцето, в теб е влюбено жестоко момчето. Защото, любима, за теб давам сърцето, обещавам да е само за теб заето. Защото, любима, за теб давам сърцето, в теб е влюбено жестоко момчето. Защото, любима, за теб давам сърцето, обещавам да е само за теб заето. Защото, любима, за теб давам сърцето, в теб е влюбено жестоко момчето. Първия момент се влюбих в теб, от първия момент те пожелах. Разбрах, че ти си моята съдба, от Бог за мен създадена. Ще бъда с тебе в добро и зло, ще плачем, ще се смеем заедно и няма аз да те предам. Света в ръцете ти ще дам и на сватбеният ни ден с бяла рокля ти пред мен, сватбен бус танцувай с мен.
Най-щастливият ми ден, най-красивият момент. Сватбен бус, танцувай с мен. Ако един ден се умориш и не знаеш как да продължиш, ела на рамото ми поплачи, аз ще целувам твоите очи. Когато дойдат в живота хубавите дни, когато дойде в живота радостта, не забравяй, моля те, помни, обичам те завинаги. Днес е сватбеният ни ден, с бяла рокля ти пред мен. Сватбен бус, танцувай с мен. И пред всички казвам да, да си моята жена. Казвам да на любовта. Сватбеният ни ден, с бяла рокля ти пред мен. Сватбен бус, танцувай с мен. Най-щастливият ми ден, най-красивият момент. Сватбен бус, танцувай с мен.
човека трябва да си удари, влезе в там. Това било коксъм. Чикате да се призава. Това ни черно постоянно. Днес постоянно при малечките. Това. Идем на гаражи парки са. Идвам тук, защото имам грехове с много жени, да ми прости Господ. Не дей да го снимам. Еми, нали така бе? Кой не идва на църква? Той го страх от Господ. Не. Където е то поглед? Къде това поп дали посрещна? Ангел съм грешен. Не, аз съм грешен. Я влизам сега и се кръщам. Няма се кръщам. Че повече кази няма да играеш. И аз съм грешен запис. Да ги запалят и да ги оставят горе на своите палети. Не знам значението. Има значение. Лева. Къде е попа? Къде ти искаш? Тук само... Е там горе на... Ако се вярваш, вярваш ли си? Ако не вярваш си тук. 200 така. 200 хиляди лева. Благословен Бог наш, всегда ныне и присно и во веки веков. Аминь. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Господи Боже наш, на Тебе се молим, на Тебе просим да се отпечата светлината на лицето Ти върху родината Ти Панар и да се отпечата кръстът на единородния Твой Син в сърцето и помишленията й, да разбягват суетата на света и всеки лош замисъл, да време да следва Твоите повеления. И дай, Господи, насрещено станещето Ти име върху нея, да бъдете неподобно време, със светата и църква и усъвършенства сред страшен и тайна Христа Твоего, да като получи блаженството на избраните в царството и получи човеколюбието на единородния Твой Син, Господи благословен, през светия благ и животворящ Твой дух сега и винаги, и во веки веков. Аминь. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Господи Боже, наистинство Твоето име, от името на единородния Ти Син и Светия Ти Дух, възлагам ръката си върху рабинята Ти Панар, която осъществява да приведе като Твоето име, да се запази по духовна крилете Ти. Отстрани от нея старото най-заблуда, изпълни с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познае, че Ти едничък си Бог, истинен и единородният Твой Син, Господ наш Исус Христос и Светия Твой Дух. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Вечни и владико Господи, който сътворил човека по своя образ и подобие и си му дал възможност за живот вечен,
после като отпаднал чрез греха не си го презрял, аз си уредил чрез човечаването на Твоя Христос спасението на света. Сам Ти приеми в небесното и царство и това Твое създание, като избавиш от робството на врага. Отвори очите на ума и да засях в него просвета на Евангелието Ти. Привържи към живота и светъл ангел, който да избави от всеки замисъл на врага, от кладнички демон, от лоши привидения. Изгони от нея всеки лошеници, дохочеш си да гнеди в сърцето й. Изгони от нея всеки лошеници, дохочеш си да гнеди в сърцето й. Изгони от нея всеки лошеници, дохочеш скрил и да гнеди в сърцето й. Кръстни се обръща с дръпка меня, пита мъртви. Отрича ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отрича ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отрича ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отрече ли се от сатаната? Отрече ли се от сатаната? Отрече ли се от сатаната? Съчетаваш ли се с Христа? Съчетаваш. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетаваш ли се? Съчетали се с Христа? Съчетали се с Христа? Съчетали се с Христа? И вярваш в Него? Вярвам в Него като Цар Бог. Вярвам в един Бог, Отец и Държител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден до Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден несътворен със съществото и чрез когото всичко е станало. Който замина човека наше спасение слезе от небесата и се въплътил духа света го и Дева Мария и стана човек, и бе раждан за нас при Понтия Пилата и страда, и бе погребан и възкръсна третия ден според Писанията, и възкръсна на небесата и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да се живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в духът света го Господа животворящия, който е Отца и Хората, умото се покланяме и прославя на равност на Отца и Сина, и който е говорил чрез пророци. В една света Вселенска и апостолска църква изповядва на кръщение за опрощаване на греховете, чака възкресение на мъртвите и живот бъдещия век. Амин. Съчетали се и поклоним се. Покланям се на Отца и Сина и Святаго Духа, съща и неразделна Троица. Благословено Царство, Отца и Сина и Святаго Духа, нини и присно, и во веки веков. Амин. Мир на Господа да се помолим, ако някой не му се стеги да излезе навън. Господи, помилуй, замилят ли се за спасението на нашите души на Господа да се помолим. Господи, помилуй, замилят ли свят за благостоянието на светите Божи църкви, за винето на всички, на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за този свети храм и за ние, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий, на Господа да се помоли. Господи, помилуй, да се освети тази вода, чрез силата, действието и слизането на Святаго Духа, на Господа да се помоли. Господи, помилуй, да и се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово, на Господа да се помоли. Господи, помилуй, да слезе върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица, на Господа да се помоли. Господи, помилуй, велик си Господи, и чудни са Твоите дела, и няма достатъчно думи да възприем Твоите чудеса. Велик си Господи, и чудни са Твоите дела, и няма достатъчно думи да възприем Твоите чудеса. Велик си Господи, и чудни са Твоите дела, и няма достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Сам Ти, човеколюбиви цареви, сега дойди и чрез слизането на Светия Твой Дух освети тази вода. Сам Ти, човеколюбиви цареви, сега дойди и чрез слизането на Светия Твой Дух освети тази вода. Сам Ти, човеколюбиви цареви, сега дойди и чрез слизането на Светия Твой Дух освети тази вода. Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили, да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили, да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички
вражески сили. Волне, алилуя, волне, алилуя, волне, алилуя. Ръце Твоето творихте ме и създахте ме. Помазва се Божията рабиня Панар, вселена радост в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Ми барем краката, да. Нейната си майка. Не да са курава. Кръщава се Божията рабиня Панар в името на Отца Амин. и Сина Амин. и Святаго Духа. Амин. Може малко скръп, моли кръв. Чадара Духа Святаго. Амин. Чадара Духа Святаго. Амин. Чадара Духа Святаго. Чадара Духа Святаго. Като знаеш него и мене, не правим разлика. Амин. И Сина Амин. и Святаго Духа. Амин. Амин. Облечете се. Стой тук. Стой. Айде, чича. Чича. Чича, по-полки. Жити, о Христа, Христите тяло, Христа, облекохте тяло, алилуя. Жити, о Христа, Христите тяло, Христа, облекохте тяло, алилуя. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Амин. Во Христа облекохте тяло, алилуя. Жити, во Христа Христите тяло, во Христа облекохте тяло, алилуя. И Господовите на зрители Святого Евангелия, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От Матея Святого Евангелия, чтение вон онова време едините ученици отидоха в Галилея на славясите, беше заповядан на Исус. И като го видяха, поклониха му се, някои се усъмниха. И като се прибили да говори, рече, даде ми се всяка възможност на земята. И се идете научете всички народи, като ви кръщавате, и името на Отца и на Святия Дух, и като ви препадат всичко, що съм ви заповядал. И ето аз за всичките дни до свършиха на света. Амин. Помилуй нас, Боже, по великите милости Твои, молим се, че отричи и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим. За Просветената Божия рабиня Панар да се запази всичките дни животни. Во вяра на всички изповедания от всяко бълчество и изпълнение Христовите заповеди. Още се молим за милост, живот и здраве, спасение на Божите възможности. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитва ми, Свети Отец наш, и Господи,
Игра. Това не е. Ajde, sadržaj. Etapa. Църкявайте Божи тръбиня, Панар Божия храм. Но Отца и Сина и Святаго Духа, амин. Църкявайте Божи тръбиня, Панар Божия храм. Но Отца и Сина и Святаго Духа, амин. Църкявайте Божи тръбиня, Панар Божия храм. Отца и Сина и Святаго Духа, амин. Коя да и кръстите, вие да играва християницата. Нещо може да я загасиш и да си я загасиш на приходите. Тя ще издаде защо малко. Аз ще започна. Вкарам това. Мъничко. Така, браво. Още мъничко. Така, браво. Айде завърти се леко. Завърти се цялата по лекичка. Леко, леко. Браво. Дайте луки, тя на камерата. Браво. Така ще... Нашата романушка пере пелет. Аз си двете пера. Шепаня тя сега не може. Они робите така. Сега кръстника. Они така за сега. Казарчички. Добре. Съвете пред се. Това е пирен живода. Наслажително почва. Малко беше сигурно на грил отзаде. Але, тя малата тикне са, тъп памари с цигар. А, живот. Той да е сега писарна рад. Браво, би да не паднеш там. Сигурно ли? Дай, Боня! Газовски мотор ще си стане шоу. Какво беше него? Ама ме казва цата, да е музикан глобали. Канен е столара. Канен е столара. Глобали. Айде, отвори ми на кръстницата. Вади, дори сега да това глобали, столарата те е музика, те пет на крадица. Забравихте ме, тати! Але, иде Павло!
Шест пъти ка запричиш това. Ама пяка, отидаме паре. Рага да днес къде пари. Не, това време. Не. Аз именно говоря. Кича, чунди, зорали, 100 години там. Пана, тебе, кажи ми, Иля, стария роклян. Тя много тежка е. Чакай, Киро. Сърски, сърчи. Кай, че на шанки на знае пана кача. Хайде, кой каван? Хайде, Стари Кирило. Бебе, канар се къде е рокляш. Хайде, ти Кирилата е бати късмета. Вечно късмета си има. Мен да ме ги дадат. Кара с коя царина?